Кога да се измием зъбите? Преди или след закуска? Добре е, когато се събудим всяка сутрин, една от първите ни работи е да си измием зъбите, за да премахнем абсолютно всички бактерии, които са натрупани през нощта, като спим. Следващата причина, поради която е добре, е да имаме освежен дъх. Най-важното е пастата, защото в нея има много флор и други полезни иони, които всъщност покриват зъбната структура и я предпазват при хранене, при пиене на кафе, при пиене на фрешове и така нататък. След като приключи закуската, обикновено трябва да направим нещо, което да понижи pH-то в устата ни, защото високата киселинност е предпоставка за развитието на зъбен кариес. Най-важното нещо след да приключим закуската е да приемем нещо, което е с по-неутрално или ниско pH. Тоест може да завършим закуската си с сирене, с кашкавал или след като приключим с закуската да приемем по-голямо количество вода или да приемем дъвки без захар. Хубаво е да изплакнем устата, може да го направим с вода за уста с флуорид, в която да няма хлорхексидин или алкохоли. И другото нещо, което е добре, разбира се, е да използваме конец. Сега вие ми споделете кога предпочитате да си миете зъбите, преди или след закуска. Аз лично винаги си ги мия преди.